Имам няколко въпроса. Ако може общинска администрация да поясни за гражданите, да даде пример колко ще се плаща на един член на домакинство, колко ще плащат заведенията, според местата, в тях ли ще се формира данъка или по друг начин. Аз ги гледах естествено таблиците и формулите, но все пак гражданите не всеки разбира от тези неща. Този данък, също така това формиране на данък, както казахте, не се беше отложено за 3 години, но какво стана там с бюджета, че всички общини готови ли са, наистина ли ще се събира така данъка навсякъде или само при нас и в определени общини? Това са ми въпросите към момента. Като цяло искам да ви обясня какъв е принципа на облагане. Това е най-важното нещо. Първо имаме разходите, след това имаме брой ползватели. Така е направен закон за местни данъци и такси, че разходите се разделят на всички ползватели в самата община. От тук нататък не може предварително да почне да правим изчисления колко ще бъде за един човек, за едно лице. Груби сметки могат да се направят, но преди да бъде приета план сметката за битовите отпадъци, няма как ние да разделяме нещо. Тук в момента с тази докладна предлагаме само новия начин за определене на такса битови отпадъци. А той какъв е? Общите разходи ги разделяме на ползвателите. Няма нещо по-различно от това. Колкото сме направили и сме изразходвали за почистването на града, за извозването на отпадъци, за рециклиране и така нататък, това нещо трябва да се поеме като разход от гражданите и юридическите лица. Друг е въпросът как ще бъде разпределен, каква част ще поемат гражданите, каква фирмите. Затова има там и такива допълнителни таблици, където по някакъв начин се прави опит да бъде по-справедливо разпределено спрямо юридическите лица. Иначе най-лесно беше, ако няма фирми и битовите отпадъци, разходите ги разделим само на брой на ползватели, т.е. на цялото население на общината. И ще обърна внимание на този въпрос, дали и децата. Да, и децата ще плащат. Т.е. не те, на тях ще бъде начислено, но ще бъде начислено на собственика. Примерно собственика е един, но живеят 4 ползватели в този имот. Може и да са деца, може и да са възрастни, работещи, не, но тия, не е една сума. Сумата е определена за един ползвател колко ще бъде таксата, но ще бъде начислена на този един собственик по 4.